Здравей, Никола. Благодаря ти за тази среща. Тя е много очаквана, дълго очаквана за мен. А, ще си говорим днес за училището за грижата, което бихме искали да стартираме под Фундация за човешко развитие Виргина, а, един от начините ни да подкрепим хората, които са в различни точки на своето пътуване към изцелението след диагноза рак и техните близки, семейство, приятели. А, тази, този нов курс, който искаме да започнем, е в подкрепа точно на семейството и близките на хората, защото знаем, че една диагноза рак е много разтърсваща не само за самия човек, който получава тази диагноза, но и на близките. Аз го зная от собствен опит, колко важно беше за мен да съм подкрепена по един добър начин от моето семейство. Предвид целият страх, смут, който съществуваше тогава, ми беше много важно да запазя умението да разговарям, да показвам истинските си чувства и също да имам пространството за себе си, за намиране на собствения смисъл в това пътуване, за да мога по-ясно да почувствам за себе си следващите стъпки. Предвид смута, нали, много забързаността и много тясната рамка, времева рамка, в която трябва да се вземат решенията. Все пак времето, както знаем, е разтегливо и има и качеството на времето, не само количеството, и една хубава среда, от емпатична среда изпълнена с близост, може да ни помогне да стъпим в качеството на това време, за да може да започнем да проправяме своя собствен път към изцеление по най-автентичния, най-смисления, най-оцелостяващия за нас начин. Всъщност това е мотивацията, с която стъпвам в това начинание, и съм много благодарна на теб, че си отворен да ни подкрепиш и че с теб всъщност ще отворим първата програма, първия курс за подкрепа на близки, семейство на хора с диагноза рак. Никола, ти си обучител по ННК, ненасилствена комуникация, един метод, всъщност процес на осъзнаване, който за мен лично беше преобръщащ в последните години. И за това избрах всъщност да построим първата програма през призмата на този метод или този процес на осъзнаване. Но за много хора той е може би непознат и за това бих искала да поговорим заедно с теб. Какво всъщност представлява метода, какво хората биха могли да очакват в тази програма като конкретна подкрепа и като процес за себе си. Какво е приключението, през което се надяваме да ги преведем? Защо е важно и защо е наистина подкрепящо? Благодаря ти много и аз за поканата и използвам няколко думи, с които много се свързвам, говорейки си за ненасилствена комуникация. И много повече си свързвам за ненасилствената комуникация като процес за осъзнатост, а не толкова модел или стъпки, тъй като те под една или друга форма предполагат, когато имаме стъпки, имаме крайна дестинация и стремеж да стигнем някъде. А всъщност това, което каза ти, приключението или процеса, в който мога да изследвам, да се свързвам, е място е посока, е процес без крайна дестинация. В тая връзка може би било любопитно да споделя кои са тези 4 покани, както аз обичам да ги наричам в ненасилствената комуникация, от които можем а, да подобрим свързването с себе си, свързването с другия, начина по който
изслушвам себе си и другия и нашето взаимоотношение. Една от първите покани, те са 4: наблюдение, чувство, нужда, молба. Как ти звучи да минем от тях? Първата покана е да наблюдавам или да разгранича наблюдението си от интерпретациите, а, присъдите, осъжданията, оценките, които придавам на това, което се случва. И един начин, по който може да се го представим е, към нас постоянно идва изключително много информация. Това, което чуваме, това, което виждаме, което може да вкусим, помиришем, докоснем. И това всъщност е всичките ни сетива. Това е входната информация към нашият мозък, и нито една обаче от тези частички информация не върви с раница, с смисъла. Не върви с смисъла си. Задачата на нашия мозък е да придаде смисъл на това, което се случва. Та именно там се случва смесването на наблюдението с интерпретация, оценка, което ненасилствената комуникация ни кани да забавим и да разграничим тези две неща. И да се фокусираме върху това, което действително се случва, което чувам, което виждам. Защо това е от значение? От значение е, защото на първо място, фокусирайки се върху наблюдението на случващото се, мога да разгранича у нея мисли, които много често пък ще продуцират и ще съдействат на трудните емоции, когато добавя оценка на това, което случва, или го интерпретирам по много от начините. Това е възможно да съдейства на тревожните мисли, на завъртането на този цикъл на напрежение, на гняв, на вина, на срам. С първата покана дори можем да се фокусираме в нещо, което и другият чува, и другият вижда. Следвайки няколко от тези принципи е насока, която да ни съдейства. И мога ли да те прекъсна само за секунда? Тоест, това звучи страшно важно за всеки един от нас, независимо къде се намира в живота, като житейска фаза, с какво се занимава и дали е докоснат от болестта рак или не. Но пренасяйки ни в контекста на една ракова диагноза в семейството, поставена на един любим човек, когато има много дълг, вина, отговорност, много болка. Много болка. Всъщност казваш, че е много важно да започнем от тази първа стъпка или покана на ННК, да наблюдаваме, да развиваме способността за наблюдаване и стъпване една крачка назад от събитията, такива каквито са в сегашния контекст, за да може да се свързваме по-точно с тези чувства, които са трудни. Те са много трудни чувства. Как би казал, че понякога е много по-лесно да се опитваме да ги отбегнем или да обърнем гръб на тях? Защо трябва да се свързваме с тези чувства? Да, по начинът, по който каза, има такъв човешката страна на това, защо някой път искаме да отбегнем, да се скрием или да отхвърлим някакво чувство, е именно идеята или нуждата от това, че имам нужда от защита и някаква стабилност. И на някакво несъзнавано или така автоматично ниво в себе си вземам решението да не изпитам нещо, да избягам от някаква емоция, която обаче, вземайки вътрешно в себе си, съзнателно или не това решение, тя продължава да стои там. Тоест аз мога да сложа едно одяло върху нея, но тя не изчезва. Мога да я преместя в другата стая, ако си го представим, че в мен метафоричност има такива пространства. Тя остава там и всъщност може да си представим отново метафорично, че тя идва именно с идеята да ни даде важна информация. И нито една емоция няма сама по себе си целта да остане и да постоянно да ни кани да й обръщаме внимание, да я гледаме, но го прави тогава, когато прилагаме обратна сила към нея, да искаме да си тръгне, да не я изпитаме. А това, което тя иска в общия случай е да видя, да поприсъствам с нея, да разбера каква информация носи, на какво ми посочва
И това върви обаче с уязвимост, върви с момента, в който изпитвайки тъга, това върви със своя дискомфорт, изпитвайки раздразнение, изпитвайки болката и виждайки какво ми посочва тя. Пък е пътя, по който тази емоция ще се трансформира или ще даде своята информация и ще потегли в друга посоката. По някакъв начин може би звучи малко противоречащо си, а, как обратното, ако не искам или ми е много неприятно усещането на дадена емоция, телесно усещане, всъщност бихме си казали да, правилната стратегия е да избягам, да потисна, да бутна, а не да пусна и да присъствам с нея. Да. Всъщност води до това тя да си поговоря с нея и тя да продължи своя естествен път и да даде място, а не това място се заема от емоции, които са складирани на неприемливи, недопустими, неправилни, неприятни и всички други етикети, които може да използваме за отрицателните емоции. Да. Отрицателни емоции в ненасилствената комуникация не съществува такъв термин. Той се използва за емоции, чувства, телесни усещания, които сочат към това дали някоя моя потребност е удовлетворена в този момент или не. Да, това е много важно. Тоест, нивото на напрежението в начало не може би, да избегнем. Винаги една диагноза рак е съпътствана с много болка, гняв, срам, вина, отговорност и всичко това в самия човек, в близките му. Но това, което казваше, че има път през болката, през чувството, и има път и пространство от другата страна на тези чувства, където може да излезем, да преминем и да започнем да се свързваме, да свалим, да започваме да сваляме това напрежение, този натиск за себе си, както и за хората в още по-голяма нужда, нашите близки. Тоест, това казваш, че е първата покана на ННК, нали? Да започнем да разграничаваме и да разбираме чувствата, които стоят зад това, зад фактите, които наблюдаваме. Кои са другите покани? Да. С първата, която е наблюдението, втората, разграничаването на чувството, присъствието до него, преживяването му. С третата е взаимовръзката между чувството и потребността. Онова, което в ненасилствената комуникация наричаме основни или универсални човешки потребности. Поканата е да се свържа с това, от което много купнея в момента, което ми е много важно, което искам да бъде посрещнато, което искам да удовлетворя, и да го разгранича съответно от конкретните начини, по които то може да бъде удовлетворено. А, такъв спонтанен пример, който ми хрумва, е така една универсална потребност. Имаме от почивка, от свързване, от близост, а, от взаимност, автентичност, свобода. Потребностите са универсални за това, че всяко човешко същество във всеки контекст ги споделя. Има нещо в тях, което звучи малко по-така абстрактно, но са така едни, да ги наречем също пак като илюстративно, едни такива наши центрове вътре в нас, които имат нужда от обгрижване и от свързване, и когато някой от тези центрове има момент, в който не функционира или не е нахранен, не е напоен, не е обърнат внимание на него, светва лампичка, което всъщност е емоцията, която иска да индикира: виж, тук има нещо много важно за теб, за твоята цялостност, здраве, което в момента не е удовлетворено, да обърни му внимание. Така бихме казали, как не на комуникация обяснява връзката между емоция и потребности. И друго важно нещо, разбирайки потребностите, е, че те са така едно необятно пространство, от което черпейки можем да се свързваме с другия. От това, предполагайки, свързвайки се с това какво може би другия, какво има нужда, какво преживява. И нещо, което ти каза преди малко в разговора и пространство, да разширявам пространството за свързване, е може би също и една покана, която групата ще допринесе в това, че ще има покана
и пространство за свързване между хората в групата, което след това пък ще има възможност да пренесат и да създават това пространство за себе си и за другите от техния личен кръг. И може би друго нещо, което е важно да кажем, защото това са много важни покани, те са покани на живота към нас, може би бих казала. За хората, които не са запознати или за първи път чуват това, може би звучи далечно или схематично. Може би е важно да кажем, че групата е преживелищна, т.е. начина развиваме едни умения, които се разгръщат постепенно в нас. Нали така? Тоест, градим ги, затвърждаваме ги през един процес и начинът, по който учим е чрез игри, преживелищен. Да, Тоест, има начин, по който информацията може да слезе от ниво на първо разбиране когнитивно да. в тялото ни. Да, много ти благодаря, че го кажеш това, защото имаме това предизвикателство в момента пред нас, как да говорим за нещо, което няма пък форма, което е груповия процес и свързването. Разказвайки за основните концепции, е важно да споменем наистина, че в групата подходът е обратен всъщност. Не си говорим за концепциите, теорията, философията, нещата, а напротив, през в общия случай, през това, което е живо, в момента и се случва. Имаме процеси, ролеви игри, различни преживявания, които след това, правейки го, назоваваме. Ето това в ненасилствената комуникация наричаме по този начин. Или тук е ето това парче знание, което имаме и то може да ни послужи. Това е нещо ключово в преживелищния формат, че не е така лекционен да научим едни неща като информация, но пък зад всяко нещо, което правим, има едно знание, което е една покана, едно философски поглед, който можем да интегрираме, да тестваме, да видим как се свързваме с него. Тоест, може ли да кажем, че в тази група, това пространство има място за болката, за вината, за срама, за всички тези трудни емоции, които човек може да разтовари, но има и следващо ниво на изграждане на осъзнание всъщност за тези чувства и едни устойчиви умения, които след това се развиват и човек може да пренесе след това в къщи, в дома, там където на следващ момент се води разговор с любим човек и този разговор може да бъде много по-ясен, много по-дълбок през изразяване, умението да изразим тези нужди и потребности за нас самите, както и да ги осъзнаем като другия. Да, можем да кажем и се свързвам с това, което казваш, пространство за споделеност и осъзнатост и развиване на умения. Това са нивата. И също пространство на неосъдителност, не да посочим това, което не правим. Както трябва да осветим какво стои зад начина, по който аз присъствам в разговора с мой любим, близък човек, за което може би не съм си давал сметка и как аз мога да допринеса повече за себе си и него в този момент, в този разговор, това свързване. И това е много важно, да няма осъждане, защото аз поне, поправи ме ако греша, но свързвам осъждането с проекция. Нали? Когато осъждам друг и залепям етикет, то обикновено е нещо, с което трудно се справям, трудно побирам в себе си. Когато говорим за ситуация, диагноза рак, където има много страх, нали? Аз мога да се спомня моето преминаване след диагнозата, нали? Майка ми много се страхуваше и се страхуваше да не умра преди нея, защото какво е за родител да загуби детето си. И този страх, къде му е мястото? Нали, много често може да кажем бързо, направи това, да оправиш и има едно скопчване или вкопчване към определено действие, което може да разтовари страха, или вкопчване към резултата, нали, или очакването от нещо. И всъщност, да, това са и трудните моменти, трудните точки в това пътуване и взаимодействие.
Човека, който трябва да реши за себе си, всъщност значението и стъпките, как да ги извърви по верния за него начин и случването, нали, болката на хората около човека и желанието да спестиш болката на другия. Тоест, да, има ли място за тези въпроси и отговори в тази група, в това пространство, което искам да видим? Място за това да го изследваме в разговор, в споделянето, в ролева игра. И това може да бъде изключително така видяно и почувствано, този големината на този страх, който ти казваш къде отива, как се разпределя, как мога да го разбера, усетя. И се сетих за още така и примери, които са в тая посока, която ти сподели, кога на детска площадка, нещо, което съм чувал няколко пъти, когато дете падне и се разплаче, реакцията на близък възрастен до него, който отива и това, което почва и му казва, няма нищо, стига, ще мине, не плачи, не трябва да плачеш, което пък няма някакво лошо намерение възрастния към детето в този момент, но е опита му той да се справи в момента, да успокои себе си. Нищо не е станало, пред него е паднало дете и си ударил примерно главата и плаче и крещи. И това е този автоматичен опит да успокоя, да се справя с това, което аз изпитвам в момента. Всъщност, как мога да го направя и това, но и да дам пространство и валидност на това, което другия преживява през разговора, през нашето свързване. А всъщност това е много важно, което казваш, то ние така сме родени и отгледани, нали? Няма нищо, не се е случило, паднал си малко, изтупай се и продължавай. Можеш, върви, бъди силен. Аз лично много се припознавам в това, нали, в предисловието на моето заболяване. Тази сила, това няма ми нищо, има всичко сама. Съответно, чувам го и от много от прекрасните хора, с които сме започнали да работим. Това аз мога да се отстоявам, но до прекрачване на предела на моето отстояние, така да го кажем. И е много трудно след това да се отпуснем и да сме в нужда да приемем помощ. А понякога е трудно и на хората, които са ни познавали като силни, справящи се, можещи да ни дадат това пространство. И всъщност казваш, че в този кръг на споделяне, разтоварване, свързване, лечебност за хора и за близки и семейство на хора с диагноза рак ще има и пространство на това. То е свързано с удържане пространството на автентичност, да може да видят силата в болката или силата в уязвимостта на другия. Както и свободата. Свободата за болка и за автентично чувство на другия. Това може да стане само ако човек за себе си може да го направи, може да го даде на другия, нали така? Да. Да, и искам ми се да рефлектирам също и върху нещо друго, което каза за вкопчването в конкретен резултат, действие, също като израз на спешност, на как да изляза от това, да се справя на надеждата. И, и това е също, практикувайки този начин на свързване с себе си, през поканите в ненасилствената комуникация, всъщност се докосвам до по-голямо пространство на избор в себе си. Тоест избор как да реагирам, избор как да присъствам, избор какво да направя. Това е също много, много ключово, как да се докосвам до повечето избор, който имам, вместо да разчитам на заученото до момента по навик. Какво правя в трудни ситуации, какво правя, когато имам много страх, какво правя, като имам много болка и как да докосна повече избор в себе си, как имам повече опции, повече начини за свързване и близост. Това звучи просто чудесно и всъщност повишава нетърпението ми или очакването. На това да започнем и да открием този процес, той ще започне в края на месеца, нали така? Хората могат да следят датата за събитието. Може би това, което е важно да кажем е, че това пътуване
в ненасилствена комуникация, пътуване към себе си, към живота, към свързването, ще бъде един затворен процес. Тоест ще се работи в затворена група, защото както се чува, това е едно приключение, което изисква отдаденост. И това да можеш да се свържеш с избора в себе си и да го дадеш на другия, е свързано с доза отговорност. Затова сме решили, че групата ще бъде затворена. При все това, за да дадем възможността на всеки да добие малко вкусване, да вкуси от това, което ще готвим или което предстои в процеса, сме предвидили да направим няколко отворени информационни сесии. Всъщност поканата ни е за първа такава информационна сесия в края на месеца. Датата ще бъде обявена. Нещо друго пропускам ли? Ами не, аз също се така вълнувам и очаквам тази среща. Благодаря ти, Никола, за този разговор, за това предвкусване. Благодаря ти.